Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Централната избирателна комисия излезе с решение след полунощ за броя на мандатите на партиите в новия парламент. Коалицията ГЕРБ-СДС ще има 75 депутати или с 20 по-малко, отколкото след предишните избори. С първото си явяване на избори, партията на Слави Трифонов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати при 80 в миналото народно събрание. От партиите в предишния парламент само ДПС ще има повече депутати, 30 или с 4 повече. Демократична България вкарва в народното събрание 27 представители, а коалицията Изправи се мутри вън ще има 14 депутати. От списъка с депутати бяха извадени 8 народни представители, 2 от ГЕРБ и 6 от ДПС. От ГЕРБ това са Бойко Борисов и Павлин Ганчев. От познатите лица на ДПС Хасан Азис и Искра Михайлова няма да влязат в новия парламент. Гласували са общо малко над 3 милиона и 300 хиляди души. От тях близо 790 хиляди са предпочели машинния вод. Малко над 33 600 души са гласували с «Неподкрепям никого». Броят на недействителните бюлетини е 86 527. Решението на ЦИК трябва да се обнародва в Държавен вестник. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, за последните 24 часа намалява процентът на новооткритите случаи, но се увеличава броят на пациентите с COVID-19, които се нуждаят от интензивна грижа. 2957 са регистрираните нови случаи при направени 16083 теста. Така положителните проби за денонощието спадат до 18 на 100 от всички изследвания. Хоспитализираните пациенти са 10404, но 813 от тях са в интензивни отделения. 3314 са излекуваните, а починали с COVID-19 са 136 души. Поставените ваксини за последното денонощие са 19063. Извънредната епидемична обстановка да бъде удължена до края на месец май. Това е предложил главният държавен здравен инспектор. В денят започва доцент доктор Ангел Кунчев подчерта, че в момента се забелязва спад на заболеваемостта. Тук проблема е чисто организационен. При положение, че тече процеса на съставяне на ново правителство, на парламентарна рулетка, ще има ли кой да вземе това решение. Но така или иначе, според мен, по данните, които имаме, да, причупихме линията, да, започва лек спад, но той няма как да е толкова бърз и да кажем, че края на април всичко ще е приключило. От понеделник в училище се връщат малките ученици от 1 до 4 клас. Връщат се и 7, 8 и 10 клас. Този път в първата група 10 клас сменя 12, тъй като 10-класниците имат национално външно оценяване, а 12 клас, които са с матури, вече успяха да се върнат два пъти. Тази група ученици ще учат до 23 април. Като втора група от 26 април са заложени 5, 9 и 12 клас. 5, защото са най-малките в прогимназията, 12 заради матурите. Тук влизат и деветокласниците, които са били най-малко присъствано в училище до сега. Тази група ще учи чак до 14 май. Децата, които имат нужда от консултации, могат да го направят в училище. Това заяви за Българската национална телевизия заместник-министрът на образованието Таня Михайлова. В момента се прави анализ на това докъде са усвоили материала. В случай, че са след и паралелките, това означава, че те могат да се върнат в момента на следите паралелки, минават присъствено и всички класове, съответно, от които има по една паралелка в училище. Ако тези паралелки обаче са отделни паралелки, съответно няма как да се приложи, но е важно да се види броя на учениците в тях. Ако всъщност и двете паралелки са с по-малък брой ученици, е допустимо да се върнат. Спешен ремонт на автомагистрала Тракия след катастрофата между тир и цистерна в четвъртък. От днес до края на седмицата движението от 5 до 9 км на автомагистрала Тракия ще се осъществява двупосочно в платното за София. Ремонтът обхваща настилката и предпазните огради за платното в посока Бургас в около 500 метров участък при 7 км, където вчера възникна пожар след пътния инцидент. След това ще бъде затворено платното за София, за да се отстранят щетите по настилката в 200 метров участък на магистралата. Там ще бъде подменен износващ
същият асфалтов пласт. Необходимо е шофьорите да карат с повишено внимание и съобразена скорост, като спазват стриктно поставената сигнализация. От света. Поредна нощна насилие в Северна Ирландия. В Белфаст полицията беше замерена с камъни и коктейли Молотов, а силите на реда отвърнаха с водно оръдие. Заради вълненията, парламентът на Северна Ирландия възобнови работата си извънредно, въпреки че беше в великденска ваканция до 12 април. Дъблин, Лондон и Вашингтон призоваха за спокойствие. Безредиците продължават близо седмица. Формален повод за напрежението стана отказ на прокуратурата да образува дело срещу членове на партията на ирландските националисти Шин Фейн за нарушаване на коронавирусните ограничения. Сцените на насилие са на фона на растящо разочарование сред пробританските юнионисти заради търговските бариери след Брекзит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са и отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Много католици искат обединение с Ирландия, докато протестантите са за оставане в Обединеното кралство. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди вижте и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте с прогнозата. След слънчевото утро предстои и слънчев следобед. Времени увеличения на облачността ще има в източната половина от страната. На отделни места там ще превали слаб дъжд. В много райони минималните температури бяха отрицателни тази сутрин. След обяд обаче ще започне затопляне. Максималните ще са между 8 и 13 градуса. Вятърът ще се ориентира от север. До вечерта ще отслабне на места и ще стихне. Чудесни условия за ски в планинските ни курорти, като снежната покривка в момента е най-високата от цялата зима, а ще преобладава и слънчево време. Опасността от лавини извън обработените писти обаче остава повишена. През почивните дни сутрин ще се задържи все още студено. Дневните температури обаче ще започнат да се повишават и в началото на следващата седмица ще достигат дори на места, ще надхвърлят 20 градуса. Главно в планинските райони на Западна България във вторник ще превали и ще прегърми. Към средата на седмицата температурите отново ще се понижат. В северозападната половина от страната ще има и валежи от дъжд, възможни са и градушки. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!